12 500 евро, 19 000 евро, 68 000 евро. Това са 3 коли на 3 различни цени. И са тук в София. Кола номер 1. Volkswagen Golf TSI 2018 година на 64 000 км. Цената е 12 500 евро. Чист икономичен, готов за пътя. Автомобил номер 2. Kia Sorento All-Wheel Drive 2020 година на 93 000 км. Цена 19 000 евро. Перфектен семейен автомобил. Автомобил номер 3. Нещо премиум. Mercedes-Benz GLC 43 AMG. Колата е на 11 000 км. Брутално изпълнение. Готова за всякакъв тип каране. Леко, по-спортно и по-икономично. Цена 68 000 евро. И трите са в София, готови за оглед днес. Свържете се с нас или ни пишете директно, коя е по вашия бюджет.